Здравейте! Как сте? Моля да ми потвърдите дали ме виждате и ме чувате. Добро утро! Готови ли сте да си направим тази сутрин маратон? Супер, добре. Значи, надявам се, че добре, благодаря, Обена. Все по-добре, много се радвам. Наистина, надявам се да споделяте по какъв начин усещате промяната. Вече виждам споделени коментари, преживявания, неща, които усещате като случки във вашия живот, като чувства, усещания, начина по който наистина се усещате вече, шести ден в нашия маратон. И се надявам да споделяте и да вървим заедно през тази промяна, да се обичаме повече. Така, днес продължаваме с приемането. Една от основните водещи подтеми в нашия маратон «Аз се обичам». И разбира се, предстои да посветим и други така, важни, да се фокусираме върху други важни неща, като част от темата «Аз се обичам», но все още имаме да приемаме. И все още така ми се появяват интуитивно теми, свързани с приемането, така че ви ги предлагам да ги обработим. И след това вече, разбира се, има още много интересни неща. Даже бих казала, че повече от 21 ден човек може да посвети на тази тема, защото наистина тя може да бъде разглеждана през много-много перспективи. Звукът се изгуби. Дали е само за теб така? Може би, ако рестартираш браузъра, ще се появи отново. Добре. Не виждам други сигнали за звука. Така, темата днес е «Приемам моето родно място». Не случайно съм избрала тази тема и не случайно ви я предлагам. Тя е свързана с родното ни място като град, в който сме родени, или село, няма никакво значение, като населено място. Но тя е свързана и с държавата, с територията, на която ние сме избрали да се появим. Защото тя не е случайна и защото наистина мястото, на което ние сме родени, спомага за разгръщането на нашия потенциал. И спомага за това ние да се развиваме по начина, по който предварително сме избрали да вървим. И много често хората търсят други места или споделят, че в България не се чувстват добре или че в България не е хубаво място за живеене. Много често ние сме свикнали да казваме, това място ми е тясно, то не е за мен. Много ми се иска да разгледаме през различни перспективи нашите собствени, мястото, на което сме се родили. И разбира се, в по-широк диапазон държавата и територията, на която ние се намираме, и да си видим положителните неща, да видим онова, което ни дава сили, онова, което ни дава смелост, любов, което ни носи положителни емоции като част от нашето съществуване тук. Разбира се, че по време на нашия път ние можем да отидем да посетим много страни, много държави, да отидем на много места. Особено когато душата иска да пътува, със сигурност това е правилно. Но пък наистина мястото, на което сме родени, то има специално предназначение в нашия живот. Нека да го изследваме и всеки за себе си знае отговора, знае защо е така и защо се е родил на това място. Нека да видим до какви осъзнавания, през какви осъзнавания ще премине всеки от нас и какви са заключенията в крайна сметка за мястото, на което сме родени. Аз обръщам камерата вече към работното пространство по традиция. Така, надявам се да го виждате добре.
И както обикновено ще започнем с кратка активация на нашата тема. Можем да си я наречем моят град, можем да си я наречем моето място. Моето място. Да, харесва ми като тема, защото е малко по-широко спектърно от града и тук можем да разглеждаме дори цялата държава, цялата територия, като нали, нещо съкровено за нас в нашия живот и наистина ключово за това да се родим точно тук и да преминем през точно тези опитности, които ни дава мястото, на което сме родени. Отново ви напомням, че всъщност може и вие да предлагате теми. Ако нещо се появи като идея, споделяйте. Ще добавям в удоволствие в списъка. Имам доста голям списък с различни неща, които ще ви предложа. Но, разбира се, всеки участник има право да предлага различни неща, които му хрумват или с които се свързва по време на маратона. Така, включваме една минута. Само секунда, сега ще ви дам знак. Ето я. Старт. Може да си изпишете всичко, което свързвате вашето родно място. И се фокусирайте върху красивите неща, морето, планината, всичко, което нашата държава, град, село излъчват. Спомнете си във вашето детство местата, които са ви носили най-много топлина, мястото, в което се намирате в момента. Какво усещане ви дават? Как ви помагат? Как не ви помагат? Къде ви пречат? Кое не ви харесва? Може да си го напишете. Ето вече времето изтече бързо. 14 думи. Аз вече си имам за една минута 14 думи изписвам. Точно. Така. И разбира се, тук ще следваме днес същата логика, както от предишните дни. Нека всеки да си асоциира града с конкретна фигура или мястото, в което се намира и начина по който се чувства на мястото си в момента. Дали се чувства като триъгълник, дали се чувства и се свързва с своят град като с квадрат или с кръг. И нека да си нарисуваме тази фигурка. За мен отново тя ще бъде кръг. Днес така усещам моето родно място. И сега ще разположа различни фигури на моят лист. Една композиция с различни фигури, които носят за мен някакво значение. Разбира се, това може да бъде чувства, емоции, може да бъде някакви способности, които ми дава мястото, на което съм се научила. Мога да го свържа с различни обекти, планини, море, в зависимост от това къде сте вие, дали близо до сте родени, дали близо до планина, дали близо до море, дали и двете, знаете, България. Дали има манастир, примерно, или няма някакво свято място. Аз веднага се свързах с един манастир, който е близо до моя роден град. Планината и всичко, което ми носи някакво усещане за свързаност и за корен. Защото нашето място, то е свързано с нашия корен. И като казах корен, веднага ще си нарисувам един квадрат, който е в движение. Виждате, той даже е ромб. Защото коренът, и ще си го нарека корен, тук е гората, с която много се свързвам. И разбира се,
коренът, който за мен олицетворява връзката с рода, връзката с местата, на които са били моите прадеди. И сега ми изниква в съзнанието нуждата моя град да си го нарисувам като едно слънце, този кръг, тук, който се заформи. Защото и сега живея в София, споделяла съм ви, но моя роден град, той ми носи наистина едни много интересни емоции и така винаги се връщам с удоволствие там. И доста често прекарваме уикендите, време с семейството ми там. Така че наистина това, което в момента се свързах, е мястото, от което на терасата, в къщата, в която ходим там, виждам изгрева. Изгрева на слънцето, а на мястото, на което вечеряме, виждам залеза. И просто слънцето винаги обикаля в такъв диапазон, точно на правилното място, в правилното време се появява и винаги така ме стопля мястото, на което се намирам. И сега, разбира се, ще си мина през всяка една фигура с моята енергия. Започнах, виждате ли, забелязвайте откъде започвате. Аз започнах от корена. Минах си с нейролини през корена. Може би това е нещо важно за мен. Аз вече споделих, че наистина му давам голямо значение. Тук след това манастира. Абсолютно си давам сметка защо. Защото това е място, на което много се зареждам. И разбира се, и планината винаги е свързан с място за отдих, с място за почивка. И гората. Така, усетих как всъщност свързах моя град и моето родно място и въобще България с планини, с свещени места като манастирите, с корена, нали, тежестта на мястото, с горите, които на места са на изчезване по една или друга причина. Знаем всички какви са. Но това е моята асоциация с мястото, на което съм се родила. И не само като град, но и като държава. И сега пускам си нейролини от различни ъгли, от фигурите, от различни ъгли на моята така, картина или на моето пространство. И се свързвам. Свързвам се с фигурите, свързвам се с пространството наоколо, свързвам всичко, което е в моята рисунка, с моята енергия. И разбира се, отново апелирам към всички да не пестите нейролини. Не дейте да пестите енергия, когато работите върху себе си и върху любовта към себе си, върху връзката с вашето родно място и с вашия корен. Защото това е вашата енергия, която вие инвестирате в постигането на вашата цел. А в случая нашата цел е наистина всеки изминал ден ние да осъзнаем колко сме важни. И че всъщност ние прекарваме целия живот със себе си. Може да се свързваме и с други хора, да срещаме по пътя си различни хора, с които да прекараме живота си или да не го прекараме, но истината е, че ние сме винаги заедно с себе си. И за това сме си най-важни. Защото ако ние не харесваме себе си, ако не се обичаме по начина, по който изглеждаме, чувстваме сме с всички наши несъвършенства, как да живеем щастливо и как да живеем с удовлетворение. Няма как да се случи. Също, за да бъдем пълноценни и наистина да се обичаме, е важно да приемеме и всичко, което сме си избрали като връзки. Като връзки с нашето родно място, като връзки с хората, като преживявания, които искаме, през които искаме да преминем. Нали? Така че това, че сме родени тук, а не някъде другаде, също е свързано с някакъв опит, който ние искаме да придобием тук и сега, на това място. Знания, опитност, които то ни носи.
И може да си зададете въпроса, докато, разбира се, следите четирите вектора, важни, какво виждам, какво чувствам, какви мисли минават през мен, какво усещам в тялото ми. Тези четири важни вектора, които ние наблюдаваме по време на процеса, задължително им обръщаме внимание, но през това време това, което ви напътствам и ви насочвам да разсъждавате и да видите, какво ви дава вашето родно място. Защо сте го избрали? Защо сте се появили точно тук? Какви са способностите? Какъв е опитът, който той ви дава? Интересно е да видим дали някой ще стигне до някакви осъзнавания в тази посока. И разбира се, ще е интересно да ги споделите. Как го усещате това място? Харесва ли ви? Не ви ли харесва? Ако не ви харесва, защо не го приемате? Какво не му харесвате? Хората ли не харесвате? Кое не ви прави щастливи на това място? Помислете и вижте, защото обикновено тези фактори, които ние свързваме, ние проектираме, те са вътре в нас. Тоест, ако ние променим нашата вътрешна настройка дори и към хората на това място, и те ще се променят. И тук веднага се сещам за една книга, в която един човек влиза в бензиностанция, той тръгнал да се мести от едно място на друго, да сменя мястото, на което живее, и стига до един град, влиза в бензиностанцията и казва: извинете, тук знаете ли какви са хората, защото аз търся ново място, на което да се настаня, да живея, и харесва ми този град, но можете ли да ми дадете повече информация за хората в този град? И човекът на бензиностанцията погледнал го, замислил се и казал: вие мястото, от което идвате, там какви бяха хората? И той започнал да обясня: о, хората бяха ужасни, клюкари, интриганти, изобщо не можеше да се живее там, и затова на мен ми се наложи да си търся ново място, защото там просто беше непоносимо. И човекът на бензиностанцията го погледнал и казал: ами какво да ви кажа, те хората и тук са същите. И каква е поуката, че всъщност където и да отидем, ние се обграждаме с хората и с настроението и с чувствата и емоциите, които носим със себе си. Така че много е вероятно, премествайки се на това място и в този град, ние да се натъкнем на същите преживявания, които вече сме имали на другото място, просто защото така работят вселенските закони, каквото излъчваме. Ние това си и привличаме. Нали? Така че отговора, мисля, че на човека от бензиностанцията е бил много адекватен. И за това изследваме нашите в момента чувства и емоции, свързани с нашето място. Нека да го приемем, да приемем, че ние сме го избрали. Аз избрах да се родя тук. И за това, ако аз не приемам това място, значи аз не приемам себе си. Нека да приемем себе си и мястото, на което сме родени. И да видим всъщност какво не приемаме в себе си през нашето родно място. Питайте. Това тук е вашето информационно поле, знаете, и то е пълно с информация. Ние в момента се свързахме с пространството, с социума, пускайки линиите на полето през всички обекти и всички фигури. И сега с цветовете ще можем да се свържем и с цялата социална мрежа от наши помощници, и можем да питаме. Да питаме всичко, което ни вълнува. И да се свържем с отговорите на нашите въпроси. Аз вече поукръглих. Може би няма да укръглям всички тук места в моето слънце, но пък малко ще сложа штрих на тези лъчи и се превърна в моят град, моето слънце.
Но това е мястото, на което съм изгряла и аз като слънце. Така че в момента дори на практика се идентифицирам с това място като слънцето, което изгрява в моя роден град. И аз в ролята на това слънце, което се е появило точно там. И сега започвам да нанасям цвят и разбира се, ще погледна за момент във Фейсбук, за да видя какво се случва, как се чувствате, споделяте ли нещо, как ви се струва темата. Да видим. Ралица, казваш слънце и слънцето огря в мен и рисунката ми точно в този момент. Абсолютно, за всички ни е така. А, интересно, че взех жълтото да рисувам, да оцветявам слънцето, а изведнъж започнах пак с този корен. Много интересно. Наистина, много интересно, но аз въпреки всичко ще взема друг нюанс на слънцето и ще завихря на жълтото и ще завихря енергията тук в слънчевото ми място. Защото тук съм изгряла в този, в България, в моя роден град, всичко свързвам с една наистина свята територия. И където и да пътувам по света, така винаги ме тегли сърцето към моето родно място. И наистина душата ми много обича да пътува, но и много обича да се прибира тук вкъщи. Няколко пъти се е случвало да, така, да имам идеи да сменям мястото, да живея някъде в чужбина, но не се осъществиха. Някак си следвах напътствията моите вътрешните и те повече ме така, въпросите, които си задавах и отговорите, които получавах, си давам сметка, винаги ме насочваха към това, че тук е моето място и че мога да си пътувам колкото си искам по света и където искам да отида, но по-скоро мястото, в което да живея, се оказва, че това е. Така го усещам и така се случват нещата. Няма случайни неща. Всяка опитност, всъщност, всяко преживяване ни носи нещо, което да трупаме като знания и като умения. Така че дори да отидем някъде другаде, със сигурност това ни носи някакъв интересен опит и познания. Но когато следваме душата, тя ни води. Тя ни води по най- верните пътеки и интуицията. И затова всъщност метода нейрографика ни помага да се свържем именно с тази част от нас, с душата и да следваме нейния зов, да следваме това, което тя се опитва да ни каже и да ни насочи. Така е интересно, че цветовете, които се очертаха в моята рисунка, са повече земни. Наистина се позаземявам, забелязвам, защото виждам жълто, оранжево, сега и зеленото, което всъщност ме развива. Но заземих се и като че ли сложих цветовете, които развиват, които разлистват, които разгръщат потенциала. Нали? Така че още веднъж нямам съмнение, че мястото, на което живея, е мястото, което ме развива и което на което тежа. В положителния смисъл на думата, разбира се. Да си тежиш на мястото, казват бабите.
Когато се усещаме така, че сякаш си тежим на мястото, за мен това значи е правилното място. Усещаме ли несигурност, то винаги е вътре в нас. То винаги е вътре в нас. И несигурността, и притесненията, всичко всъщност го усещаме в нас. Да видим кой има съпротиви към това да си приеме родното място. Това ще бъде много интересно. Има ли главоболие, има ли някакви други чувства и емоции, ще е интересно да разкажете и да споделите. И разбира се, отново напомням, не си пестете нейролиниите, пускайте, свързвайте се, не хабете енергия в това да разсъждавате, а я пускайте тук да минава. Няма нужда от мисли, има нужда от свободно течаща енергия. И тя ще ни заведе там, къде трябва. Без много да мислим и без много да се чудим. Това ли е за мен, не е ли това? Затваряме очи и наблюдаваме тяло, реакции. Ето в момента така ми горят ушите, че някой със сигурност, както казват, някой нещо говори за мен. Това са моите помощници. Идват с информация. Така, и аз вече сложих доста цвят, основно в така земните краски, както виждате, но така ми харесва. Мога и да си го... Със сигурност мога да добавям още върху фигурите и да ги правя още по-така прелесни и видими. И впечатляващи, защото когато сметваме цветовете, се получават много хубави нюанси. Но вече е време да пускам линиите на полето. И сега ще го направя. Но днес ще направя нещо по-различно. Първо ще си очертая слънцето. Първо ще си сложа фиксацията. Моя град, моето слънце, аз самата. Така я усещам тая фиксация. Изгрявам на моето родно място като слънце. Така, ето това е моята фиксация. Разбира се, че имам нужда и малко да си окръгля. И сега ще пусна линиите на полето. Да минат от тук. И защо не и от тук? Ето така, две линии на полето си пускам днес. През моето слънце. И разбира се, мога да ги интегрирам. Не мога, задължително е даже да ги интегрирам и мога да си порисувам още малко тук. Така че да минат и да се слеят добре с моята рисунка и с моето пространство, за да мога и аз да се свържа
още по-добре с моето родно място. А пък за тези от вас, които изпитвате съпротиви и не ви харесва къде живеете, не ви харесва вашата къща, не ви харесва вашия апартамент, не ви харесва вашия квартал, помислете защо се получава така и какви са вашите съпротиви. И пуснете си повече линии. Пуснете си повече линии и се свържете с това място, за да видите какви са вашите вътрешни нужди да бъдете на това място, защото има такива. И най-вероятно, ако тези нужди бъдат задоволени, ако опитът се натрупа, за който сте дошли тук на това място, най-вероятно ще го смените и ще отидете на друго място, където пък ще трупате друг опит. Или пък ще продължавате да бъдете тук и ще се развивате. Много зависи каква е причината да бъдете и да изберете това място. Тук по-скоро даже говоря като град, нали? Защото когато сме в една държава, ние можем да сменяме градове и пак да сме си на територията, в която сме родени. Нали, като енергия, като дори, не знам дали сте чували, но дори храната, която казват, че е по-добра за нас, е тази, която расте на нашата територия. Не, че тук много се произвежда при нас, или това, което се произвежда, не го ядем ние, но обикновено това, което е добро за нас, за нашето здраве и нашия организъм може да обработва добре, е това, което расте в нашите ширини. Така съм чела и съм слушала различни лекции. Така че и това е нещо, върху което можем да се замислим, че това, което допринася за това да се чувстваме добре и нещата, с които се храним тук. И така, аз вече съм готова. Пуснах си линиите на полето, пуснах си фиксацията. Днес направих малко по-различен вариант. Първо фиксация. Това не е проблем, може да се направи. Да се сменят стъпки. Важното е всички стъпки да присъстват в рисунката и да имаме и фиксацията, да имаме и линиите на полето. Просто така го усетих в момента и така го направих. И това ми напомня да ви подсетя. Усещайте си процеса, следвайте си го. Важно е да следвате стъпките, които инструктора ви дава като правила. Останалото е процес, така че вие сте част от процеса. Съобразявайте се с правилата на алгоритъма, на метода, с който работим, но останалото е вече ваша воля и ваши усещания и желания. Нали? Така че, дали ще пуснете по-малко линии, дали ще пуснете повече, това се преценявате вие. Аз мога само да ви насочвам и да ви препоръчвам, а вече всеки, кой когато е готов за конкретната крачка, ще си я направи. Така, връщам се за 2 минути, въпреки че виждате, продължавам тук да си пускам линии. Това е енергията, която пускам и от слънцето да трепти наоколо и да ме свързва. Мога да пускам още линии, със сигурност има на къде, но ще приключа за днес. Ще се върна за минутка само. Разбира се, за да ви пожелая един прекрасен ден. Радвайте се на мястото, на което се намирате. Свържете се по-дълбоко с него, за да получите цялата енергия и благословията на мястото, на което сте родени, на което живеете в момента. Дори и да не е мястото, на което сте родени, със сигурност имате причина да бъдете там. Така че наслаждавайте се, радвайте се и се свързвайте с себе си чрез приемане на всичко, което е около вас и във вас. Прекрасен ден ви желая и ви чакам утре в 8:30 отново тук.